Добро утро! На коя добро камера? Утро. Така, ако сега се включвате, да знаете, че ние сме животът и други неща. Да, нашите гости са Емиляна Баджиев, който е председател на управителния съвет, чета да не сбъркам. Добро утро! Сдружение за модерна търговия, и Пламен Грозданов, изпълнителен директор на Съюза, произведен в България. Поставяме го като дългогодишен посланник в Москва. Повода да поканим тези мили хора при нас е, че наистина се разгаря последните, да знам, месец-два, четеме и социалните мрежи и разни бизнеси. Война буквално между българските производители и големите търговски вериги. Вие говорете, аз трябва да прочита във Фейсбук, има много въпроси, които искам да ви задам после, така че ти давам. Проблема какъв е, господин Грозданов? Аз преди всичко бих искал да кажа, че въобще не става дума за война. Става дума за намиране... Ние сме длъжни да драматизираме проблема, за да разберат. Не, наистина, разбирам. Ако не го драматизираме, няма да се разбере, че да има проблем. Това не го казвам. Първо искам да подчертая огромната роля, която имат международните вериги за изсветляване на бизнеса в България, за въвеждането на модерни, нови форми на търговия, за разнообразяване на стоките, които се предлагат на покупателя, за, бих казал, дори известно намаление на крайния на цените за потребителя. Тоест, веригите имат едно огромно значение за балансиране, за балансиране на веригата производител, преработвател, дистрибутор, търговец, потребител. Да отричаме ролята на веригите, значи означава да си затворим очите. Ама никой няма да отрича ролята на веригите. Ние дори с господин Абаджиев от 96-та година играехме в един отбор. Аз мисля, че и сега сме се отбора на България. Не, ставаше въпрос, когато работихме заедно за влизането на метро в България. Така че моята позиция е, че веригите имат изключително важно значение за... Така, и къде е сега, къде се появява проблема? Проблема е там, че когато се упражнява прекалено силен натиск върху производителя, се нарушават баланса в тази верига отношения. Тоест, ние първо трябва да кажем, че това, което наричаме вериги, сега да не споменаваме марки и имена, но това са 6-7 големи марки магазини, където предполагам, че 10, си ходим да пазаруваме. Поне 10 са в България. Поне. Да, не съм ги броил. Ако искате, ще ви ги изброя, аз ги знам. Не трябва да не ги знам. Между другото, също трябва да подчертая, че практиката на различните вериги е различна. Не може. Със сигурност, но като цяло, нали, това, което ние усещаме като проблем, е, че българските производители, които искат да продават през тези търговски вериги, са принуждавани да подписват някакви... Проблемът е в следното. Да кажем, безобразни проблемът условия. Проблемът е в следното. Проблемът е това, което казват нашите членове. Първо, че в условията на договорите, условията, които се предлагат на българските производители, като условия на доставка, като условия на плащане, са по-лоши, отколкото се предлагат на редица вносители. И другото е, че големите производители, международни производители, имат с пъти по-ниски отстъпки от родните производители. Тега, дайте просто пример, три пункта и три числа да кажем, за да стане наистина ясно на зрителите за какво говорим. Да вземем един производител като Procter & Gamble, да кажем. Едва ли има отстъпка 40%, каквато има един роден производител. Тоест, веригите от един български производител искат той да им отстъпи 40% от стойността на продукта си, за да го продават на техните... Това е първоначалната отстъпка. А след това се наслагват още доста най-различни отстъпки. В едно изследване, което направи Центъра за оценка на въздействието, те изброени са над 100. Или около 100 отстъпки, до най-различни такси, отстъпки и тем подобни. Разбира се, те в различен интензитет, в различна конфигурация се предлагат от различните вериги. Значи, преди всичко аз искам да възразя на думата война и драматизирам. Война няма и аз мисля, че не е необходимо да се драматизира, и ви благодаря за възможността да седнем с произведено в България, които аз разгледам като наши добри партньори, защото аз съм преди всичко българин. Аз милея за тази държава.
държава, включително и с българския производител, когато... по-добре от политиците. Не, аз говоря това, което мисля. Аз говоря това, което мисля. Аз си спомням и се радвам, че господин Грозданов си спомня за времената, когато моята компания, която беше първата години преди другите да рискуват, стъпи в България, което имаше сигнално значение, тъй като помните 96-та, 7-8 година, как изглеждаше тази страна. Ще се върна много бързо към, и към темата. Няма, не оставайте спечатление, че да, супер да избягам от нея. Но има рамкови неща, които са много, които са много важни. Ние не делим производителите и доставчиците на български и чуждестранни. Категорично. Аз даже когато възникна проблема, ми зададаха въпроса колко са български, колко са чуждестранни, трябваше да правим специална статистика и ако искате, аз мога да я споделя. Тоест, повече... вие ги делите по някакъв друг критерий, примерно оборот, капацитет не, и така нататък. Ние ги делим на стокови групи. Ние изхождаме от интересите на нашия клиент. Нашия клиент е професионален, нашия е различен от останалите. По отношение на броя на веригите, само в сдружението има 11 члена. Има още 27 различни вериги. Това е на темата концентрация и картелизация на пазара. Това е смехотворно. Това е недоказуемо, защото го няма. Пътям да го кажа. Модерните вериги имат сумарно около 30%. 70% е раздробен малък пазар. Обратно се връщам. Ние гледаме на българския производител като на наш партньор и винаги сме му помагали и ще му помагаме. Съвсем откровено ще ви кажа защо ние правим този разговор. Преди около месец мисля, че ходихме да правим с нея заедно репортаж при един български производител на яйца. И той тогава, между другото, нали, то не стана това, което ни каза обект на ония репортаж, защото друга беше целта, но той каза, аз български вериги не работя, не, защото искат от мене това. И на мен ми излиза Камила с рога да продавам и всъщност аз си изнасям, мисля, че 96% беше не съм забравил... от продукцията. Значи, това, за мен е... Ето оттам ние разбрахме, че има такъв проблем. За мен тези цифри са силно преувеличени. Имаме един огромен проблем, комуникативен, правен и политически, а именно, че законодателството не ни позволява да говорим за тези цифри. Всяка една цифра, която аз си позволя да спомена, може да бъде изтълкувана като опит да се регулира, да се насочи и да струва огромни пари на всяка една компания. Моля да го имате предвид. От тази гледна точка е много... ние сме поставени в едно непочтено положение, защото ние не можем да кажем открито. КЗК, аз съм предал поне 50 ей такива дебели папки. Има всичките ни условия от А до Я. Нали? И ако намира нещо, 2 години са там, нали? Тя ще си каже. Аз вярвам в българското законодателство, вярвам на професионалната компетентност на КЗК. Споменаха се 40 до 100 отстъпки. 100 отстъпки. Аз съм се занимавал и с нощна работа, се занимавам по-малко, предишния ми занаят и сега. Има сумарно в цялата практика, история на търговията, има 100 отстъпки различни. Те са били през един период от 80-100 години. Та модерна търговия не е възникнала вчера, по-характерна от след Втората световна война. Аз не знам някой да прилага. Аз първо не познавам практиката на моите колеги. Мога да говоря само за моите верига, но не мога да кажа колко. Има, нали, но те са... страна представлявате някаква организация и би трябвало да все пак да можете да организацията... кажете малко. Нека да има разбиране по този въпрос. Сдружението за модерна търговия е организация, която се занимава с рамковите условия, инфраструктура, общо законодателство, което е много сложна и голяма тема. Знаете, че в момента продължава процеса на транспониране на европейското законодателство, българското законодателство и все по-интензивно се налага. За мен там е огромният проблем. След влизането 2007 година, което всички желаехме, но не всички си даваха сметка за последствията, България и българския производител се оказаха на един пазар от 27 държави, 300 милиона компании с 100-150-200 годишна история. На Procter & Gamble, не че не бих искал да извувам други условия, просто Procter & Gamble е най-голямата компания в света. И там и аз съм едно джудже и такова. От друга страна. Нали? Така. Не аз, потребителя, аз съм длъжен да го слушам, да го гледам в очите, да му се кланя. И да, това е правя. Значи това е модела. Вие се... И на вас, да кажем, образно ви извиват ръцете, докато вие си го връщате след това на българските производители. Не, не, аз мисля, че подходът е грешен. Не става дума за връщане. В бизнеса винаги големи изяжда малкият. В бизнеса няма социални функции, така да развива. Точно така. Не, има и някаква corporate social responsibility, аз вярвам. Тук е ролята на държавата да създава правила, за да пази малкият производител. Защото в основата на една държава, модерна държава, е малкият и средният бизнес. Погледнете Германия, погледнете Франция, погледнете Штатите. Това е основа, това е гръбнака на икономиката. Това е гръбнака на демокрацията в тези държави. А какво става в нашата страна? Ние имаме по около 350 000 фирми в България. От тях половината са самонаети.
От, самоети смисъл. Тоест, един човек тоест, работи, да, регистрира фирма и работи сам и единствено. Само миналата година около 13-14% вече ги няма. 100 000 предприятия в България, компании в България с до 9 човека персонал. 25 000 са с 50 човека персонал. От тези компании също 10% миналата година изчезнаха. Ама трябва ли сега? От началото на тази година, от началото на тази година 27 000 компании загинаха. Веригите са един от проблемите. И то практиката на някои от веригите. Разбира се, бизнес средата е проблем. Проблемът е, че в България няма тържища. Няма пазари на производители, както ги има в Германия, както ги има във Франция, както ги има навсякъде, където се обединяват производителите, където се създават условия за диалог с голямите, с голямите играчи на пазара. А някои от практиките в България е мачкане на производителя до положение, в което се обезсмисля икономическата му дейност. И той излиза от пазара, той няма какво да направи. Понеже казахте, че сума не може да се спомене, ще ви задам въпрос тук от зрители, без да споменавам сумата. Като дискутирате, питайте вашите участници, дали може да си продава стоката човек, фирма, без да внася начална входна такса за влизане в веригата. Тук се споменава една сума, 50 000 лева. За моите може верига, да спомена, да кажа, може 50 000 лева. Коментирам. Вижте, всичките тези условия, много важно е да се каже още веднъж. Аз мога да говоря за моята компания. Това са... Много се говори, много се изпекулира и не се разбира същността на проблема. Огромно... При нас, що се отнася, всичките тези така наречени такси не са такси, а е заплащане на определен вид допълнителна услуга. О, то със сигурност сте му намерили. Но има някаква легална форма. Ще ви дам пример. Доставчик отказва. Казва, не искам да ме включвате в рекламни материали, в това, в това, в това. За 3 месеца оборота му падна 30%. И това е известна, позната марка. Какво остава за останалите? Нали? Сега, още веднъж. Аз не изключвам, че може някъде някой да не се държи както трябва. Това е ежедневие, нали, в нашия бит да се случва. Сигурно се случва и в търговските вериги. Въпросите са два. Дали, нали, да кажем, вашата политика, защото вашата, имам предвид на сдружението, което така или иначе диктува пазара, дали позволява... Не. Сдружението така не диктува пазара. Сдружението не дискутира никакви търговски проекти. Ама никакви. Не. Това е ясно. Там няма е забранено. Ние започваме с една декларация. Има, да кажем, 11 големи вериги и очевидно, че те доминират пазара. Имаше предвид представителство на пазара, доколкото те разбраха. Доминират количествено пазара. Под 30% от пазара. Не, така. Не може да са 40. Не бих съгласил. Влезахме в някакви теоретични неща. Ако вземем градовете, там този процент е много по-висок. Ако вземем отделни групи, този процент е още по-висок. Така че... Става дума, дали позволяват на българските производители да оцеляват от една страна? Втория въпрос е до какво води това като цени за потребителя. Това са двете неща. 80% от основните храни идват от български производители. 70% от консервите. 74% от вината. 25% от спиртните напитки, поради това, че се пие много водка и уиски. 80% от безалкохолните напитки. Плодовете и зеленчуците са над 90%. Сега, още веднъж, нека има случаи, когато трябва да следят производителите на български и международни, нали, или чуждестранни. Ние не ги делим. И аз бях вчера на една конференция, на която бяха над 100 души производители, включително и производител в България беше предоставено. И много хора, аз останах след конференцията, казаха, ще остана да отговарям на всякакви въпроси, нали, които имате. Кажете ми какви проблеми имате с моята верига. Ами, от всичките 100 души до един човек каза, има един байер, който не се държи както трябва. Аз казах, дайте ми всичко, ще го проверя, но нека с, заради бълхата да не изгаряме юрган. Проблема е другаде, още веднъж. Проблема е в световната икономика, проблема е в свиването на българския пазар от 2008 12,1 милиарда, 2011 10 милиарда. Данни на ICAP. Отворете, погледнете ги. Проблема е производителността на труда. Ще ви покажа изследване на нашата производителност на труда, за съжаление, много ниска. Така че тия проблеми трябва да ги решаваме. И моята компания е готова и иска и ще дава своя принос за решаването на тия проблеми. Тук има данни за гъстотата на икономика, на веригите. Не е такава, каквато се представа. Сега ще ви покажа и данни за... Ще ви ги оставя и да ги имате, да ги прочетете на спокойствие, за производителността на българската икономика и нейната енергоемкост.
Няма да ги цитирам, знаете. Да, не че не го спорваме. Българската економика е ниско производителна и високо енергоемка. Това е така. Кой да направи и какво, е така, господин Грозданов? Да. Действително, нашата економика е по-енергоемка. Вярно е и това, и че нашата производителност е по-ниска. Но аз бих казал, в определени отрасли, които са свързани с преработващи и леката промишленост, която до голяма степен ние засягаме сега, се направиха огромни инвестиции. Там се създадоха модерни предприятия, които по нищо не отстъпват от гледна точка на енергоемкост и производителност на западните конкуренти. Проблема от тук веднага възниква... Нека да кажа, те настъпват и по условия на компании като Procter & Gamble. Те получават същите условия. Не е въпрос на националност, не получават същите условия. Не получават същите условия. Не получават същите условия. Това е големия проблем. Това е големия проблем. Тук ни пишат конкретно за вас. Казват, че ако искате да, ако плащате да, бързо, искате още 10% отстъпка. Не говорете за проценти. Ако е отложено е, което, плащане, което явно което е проблем. Това е условия на плащане, условия на доставка. 96-та година започва да се обсъжда сериозно този проблем в някои европейски страни. Тогава във Франция се приема така наречения закон Голан, така да се ражда. Протекционистичен година. 99-та година в Германия голяма част от този закон влиза в закона за защита на конкуренцията. 2000-та година отново се разглежда тези въпроси в Германия и се приемат решения, да може да се поставят въпросите в съда от производителите, когато се използва прекомерна пазарна сила. И то, забележете, анонимно. Защо анонимно? Защото ако си покажеш лицето, шамарите са огромни след това. И едва на съда може да се покажеш. И това става преди още съвета по конкуренция да се произнесе по тези въпроси. Добре, как решава въпроса с крайния потребител, специална декларация, който иска да му е ефтино? В крайна сметка има и такава страна. Да. Това е решение от 29 ноември миналата година, 2011, на Европейската комисия на така начиния висок форум за това много дълго заглавие, но беше приета специална декларация точно за взаимоотношения производители и търговци. С участието на заместник-председателя на комисията, с участието на трима комисари 29 ноември 2011 година. Ние приехме като сдружение, и това е нашата работа, като питате сдружението какво прави, приехме декларация в пълна подкрепа, приемане и присъединяване към тези принципи. Мога да ви я предоставя. Така че ние имаме желание. Аз не казвам, че няма нужда от по-добро уреждане на взаимоотношенията. Не казвам, че няма никъде, аз не мога да говорям за целия свят, злоупотреби тук или там. Аз твърдя категорично, че българският производител е наш партньор, който не искаме да се развива и че правиме много в това отношение. Аз мога да ви цитирам колко български производители са излезли на международни пазари благодарение на сътрудничеството с нас. Имам ги данните и по обороти, така натък, не мога да ги кажа точно, да. Но са десетки компании и в хранителния, и в нехранителния сектор. Аз приветствам този диалог и се радвам, че срещу мене седи един човек с богат опит, с широк поглед и вярвам, че ние ще работим съвместно. Аз поделих преди малко на него, че работим по специални проекти, които да стимулират малки български производители. Ние направихме едни магазини, които са междувременно повече от 1000. Те са на фамилни и еднолични собственици. Обръщам му, както и да го бъде, се вижда. И ние се стремим като компания, чието име не мога да кажа, се стремим точно да стимулираме малки и средни бизнеси. Там различия нямаме. И мисля, че има много основа за съвместна дейност в името на един растеж на българската економика. Тези данни, които аз казах, как се свива малки и средния бизнес в България, това означава малкият марш, който остава на малки и средния бизнес в България, не му дава възможност да инвестира в разнообразяване на продукцията, да инвестира в повишаване на конкурентоспособността му, принуждава го да намалява работни заплати, да уволнява хора. Всичко това свива потреблението. Това са проблеми, реални проблеми. Те не са свързани само с дейността на веригите. Те са свързани с общата бизнес среда в България. И много повече с тази среда. И това са сериозни проблеми, които трябва да бъдат адресирани от правителство, от общество. И затова ние издигаме идеята изберете българското. Нищо национално, националистично няма в цялата тази работа, защото спомнете си, Коти Майнин в Финландия, Бай Американ в Штатите. Ние подкрепяме напълно, практически, с това, което на нашите... Дай Боже, философите на другите вериги в България да бъде така, това чух този ден в... Аз мисля, че ние имаме много работа да вършим заедно и трябва да я свършим. Отново в името на
България на българския производител, потребител на нашата деца. Вие казвате държавата да влезе правила. С регулация и правила. Не искаме правила, равни правила. Вие казвате, не искаме преференции. По някакъв начин ще се опитате да смекчите, защото тук сега просто не искам да цитирам и нали, да не звуча такъв не... Може би има нужда да поговорим и за този закон, който ни забранява да говорим така открито. Примерно да, тук малко... хора пишат някакви неща за това какви, какви бонуси така. Искате от тях. Не, аз искам само да питам това, понеже има и интерес пък на крайния потребител, който иска да му ефтино. Това означава, че ако се промени и се приемат такива закони, ще се продава на по-високи цени или те трябва да намалят от печалбата си? Проблемът е, че голяма част от разходите сега се прехвърлят на производителя. Той работи на марш, който до голяма степен обезсмисля неговата икономическа дейност. Той, ако не изнася в общия си микс някакси да се спасява, той няма шанс. Благодарим. Просто няма шанс. Добре.